Andrei, Andrei. Andrei, Andrei. Andrei, Andrei, Andrei. Ata cara, Slavia. Você se ouve, você se ouve. Vê-se lá, farneu dele. Vê-se lá, farneu dele. Tá bem, então, por aí, com... Ata casa, tu e Crochê, говорим. Ама да го засрещнеш. Снимай перката. Ата и левия прав. Ата ка левия прав. Пак ляв прав. Май го, Ата. Направо десно. Тъй като са силен, де са фърлял него, изтегли, бе. Изтегли като са сили и го издепни. Раз, два, раз, два. По два, бе, не по един удар, бе. Раз, два, мерджи. С един удар не става, два удара, раз, два. Няма да ще е квиз. Браво, лева перката. Два, два. Раз, два. Браво, лева скуше. Айде, айде, се уморил. Отвори се малко. Не се уморил, мерджи. Да, удари на края на рунда малко. 3 секунди. Една минута, една минута. А, не, 4 секунди. Ой, 3 секунди. Ау, пак ме ти снива. Горе, да! Браво, мерджи. А, така е. Браво. А, така е. Удре, бе. А, така е. Напрей го крив. Ударите ти влизат, бе. Ще ляво по кушата. Да. 10 секунди. Да, да, да.